Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Евелина и това е моята поредица убийство в сряда. В предното видео ви обещах, че тази седмица ще има едно видео пълно, за това, че по предната седмица нямаше видео. Това е днешното видео. В него реших да ви разкажа една история от България, която се е случила само преди няколко години, през 2018 година. Няма много да говоря, нека да започваме директно с днешния случай. Днес реших да ви припомня историята на Марио Матушев, един бивш български футболист, който преминава през няколко отбора, познато име в България, като в последствие работи като треньор. Но за съжаление съдбата му така се обръща, че сега трябва да излежи до животна присъда и за съжаление оставя и две малки дечица да растат без баща. Марио Юсинов Матушев е роден на 30 март 1979 година в Гоце Делчев. Семейството му е от село Абланица. Още от малък той тренира футбол. Първо естествено започва в Пирин Гоце Делчев, като много бързо му се развива така таланта и е забелязан. Професионалната си кариера той започва естествено в Пирин Гоце Делчев през 1996 година, като той е доста желан и преминава през няколко отбора. След Пирин Гоце Делчев той играе в Велбаш Кюстендил, след това Ботев Пловдив, Черно море, Берое, Пирин Благоевград и други, като през 2013 и 2014 година също е старши треньор на футболен клуб Места в град Хаджидимов. Той има две деца, като самия той се грижи за тях, защото съпругата му има фризьорски салон, магазин и също така адвокат. Тя продължава да работи, докато той се грижи за децата им. Бащата на Марио Матушев също е бивш футболист и треньор. Неговото име е Юли Матушев. След като кариерата му в футбола приключва, той започва да се занимава и с продажба на нарязан тютюн. Така през януари 2018 година той моли негов приятел от детството, с който се познават от много малки и са си много близки, Красимир Чиев, с прякор Дзъмбо, да му направи една услуга, като му помогне да закарат 100 кг нарязан тютюн до Шумен, като идеята му е той да кара от автомобил пред Красимир, а Красимир с него да кара всъщност нарязания тютюн, за да може, ако случайно ги спрат полицаи, да спрат него преди това и така Красимир да мине без никакви проверки и така закара тютюна до Шумен. Първоначално Красимир приема, но вече когато идва време да се кара самия тютюн, той се отказва. Някак си явно го е страх да направи риска, защото това не мисля, че е много-много законно. И така Марио Матушев решава, че сам ще закара тютюна до Шумен. За негово съжаление по пътя за Шумен го спира патрулка. Най-обикновена проверка, намира тютюна в багажника на колата и така Марио Матушев е задържан и арестуван в Шумен. Веднага е образувано дело, което завършва с споразумение. Все пак той лежи 2 месеца в ареста в Шумен, след това му е наложено наказание, лишаване от свобода от 2 години с 5 годишен изпитателен срок. 2 месеца лежал, след това е пуснат. Като се прибира в Гоце Делчев, той започва да се лекува, защото след престоя му в ареста той получава много силно психическо разстройство. След като се прибира в Гоце Делчев, Матушев започва все повече да се съмнява, че неговия приятел Красимир го е предал на полицията. Той не вижда как точно него ще го спрат за проверка и може да се каже, че е сигурен, че приятелят му го е предал на полицията. На мюсюлманския празник Байрам през юни 2018 година Матушев и Красимир се срещат на крайнопътна бензиностанция на изхода на Гоце Делчев. Като стари приятели те пият по нещо, като тук в интернет има две версии. Едната е, че двамата започват да спорят и се карат и персонала ги моли да си тръгнат от бензиностанцията, а втория вариант е, че те решават да отидат в дома на Красимир и там да си допият. Със сигурност, без значение дали са спорили или не, те наистина отиват в дома на Красимир, който не е бил далеч от бензиностанцията.
Те отиват там, като в дома е също и майката на Красимир, Надежда. Тя готви за празника, като Марио отива при нея, поздравява за празника и двамата с Красимир отиват в кухнята, където си сипват по бира и тя ги остава да си говорят. Към 4:30 на обяд между Марио и Красимир възниква спор. Тогава Марио взима кухненския нож от масата и напада Красимир, като започва да го пробожда навсякъде по тялото. В този момент и майка му Надежда чува виковете за помощ на сина и влиза в стаята, но Марио не престава, въпреки че жената наистина се опитва да спаси сина си. Първо се опитва да вземе ножа от Марио, след това взима стол и се опитва да го удари и го пита Марио какво правиш, като той с усмивка на лице се обръща към нея и казва: аз съм дяволът и теб ще те разпоря. Жената изпада в страшна паника, тя не знае как да помогне на сина си, който лежи на земята с ръце на очите и за съжаление не може да спаси живота си, защото пробойните рани са прекалено много и той много бързо губи голямо количество кръв. Когато Марио вече забелязва, че Красимир умира, той започва да се наранява, като започва да се наръгва, като първо се наръгва в корема, а след това и в шията и пада до него. Не е известно кой точно вика полицията, но те идват много бързо с линейка, като при Красимир е констатирана смъртта му, а Марио Матушев е закаран по спешност в болницата в Гоце Делчев, като му се правят няколко животоспасяващи операции и животът му е спасен. Съдебната медицинска експертиза по тялото на Красимир са установени 97 прободни рани по цялото тяло, в зоната на корема, на врата, навсякъде. Той просто го е пробождал, където му падне. В кръвта му също има много голямо количество алкохол, като след пробата излязъл резултат от 2,87 промил алкохол, което наистина е било много голямо количество, което той е изпил. В кръвта на Марио не е имало толкова голямо количество, при него е било под 1%. След като Марио се възстановява, той е осъден веднага на 20 години затвор, който получава от съда в Благоевград. Въпреки че неговата съпруга се опитва да го защити по всякакъв начин, не е достатъчно. Той е осъден първо на 20 години до август 2023 година, когато всъщност и Софийския апелативен съд го осъжда на доживотен затвор заради жестокото убийство, което той извършва. Също така Марио Матушев е длъжен да плати кръвнина на семейството на Красимир, като е длъжен да плати общо 550 000 лева, като една част от парите отиват за майка му, другите за жената, с която той е живел на семейни начала и за неговото дете. За съжаление, Марио Матушев остава две дечица да растат без баща и за съжаление също неговия приятел също не може да види как детето му расте. Той умира само на 42 годишна възраст. Много тъжна история. Не е ясно дали всъщност това толкова много е ядосало Марио Матушев до днес днешен. Това е само така едно съмнение, че това предателство го е накарало да убие приятеля си. Може би е имало нещо друго, но няма как да разберем. Но това е много рядко в България се дава доживотна присъда. Но в този случай, въпреки че съпругата му обжалва и иска той да получи по-лека присъда, не се получава. Съдът е категоричен и така Марио Матушев ще остане в затвора до края на живота си заради жестокото убийство, което извършва през юни 2018 година. Това беше днешната история. Ще ми бъде интересно в коментар да ми напишете дали ви е било интересно, дали сте чували и друг път. И също така ще ви бъда благодарна, ако се абонирате и за личния ми канал, в който качвам влогове и други лични истории, заедно с съпругът ми и моите деца. Естествено, ако го направите, ще съм супер щастлива. Ако не, няма проблем. Няма какво да ви кажа, няма страшно. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Ще се видим другата седмица. Чао, чао!